И здравейте хора, аз съм Джепар77, тук с мен Елда и Мехмет и той снима сега. Кажи здравей на хората. Нямам вече от 4 минути. Добре, аз пък от 8 секунди. И с онзи клип с Емил 120 исках да ви кажа е много тъпчък, макар че е събрал 31 показвания. Е адски тъп, защото ние с Емо се скарахме и той е адски гаден, защото моят приятел може да ви обясни. Кажи на хората защо е гаден. Всъщност аз се сдобрих с него. Добре, ама кажи защо е гаден за мене. Защото аз се дразни, убива ни, не спира да ни дразни, го казах, и нарече майка ми по един много гаден начин. Да, и обижда нас и кара приятелите си Middle Friends, Ender Dragon да ни пасува. И за това ви казвам, тук има 12 човека, не се абонирайте за него. Ари, аз влизам в този, където има 12 човека. Моля ви, не се абонирайте за него, защото е адски гаден, макар че има 300 и няколко абоната. 233. Не, вече има повече от 200. Има 300 и няколко. Не дей, той съм аз има такова. Не бе, сте бил някой друг. Каза на баба една иглича от My Talking Tom. Окей. Човек, сега Майнкрафта ми крашна. Как може, Джокисус? Не знам. Мене му убиват, Гого някакъв се ме уби. И да знаете, Емил е много гаден човек, затова не се абонирайте за него, препоръчвам ви. Моля ви. Това е мой личен опит и от негов опит. Затова... Паузна клипа за 5 минути хора. Добре, аз и тогава чакайте. Аз пък моя няма да се го паузна, защото трябва да знаеш какво, да продължа да аз мога да го паузна, защото Майнкрафта ми крашна. Да, я да видя колко мъни има, мъни. И в един от клиповите ми мисля да слагам музика, ще правя такива информативни, например, Бърслай. Хора, вече снимаме малък Майнкрафтчия. Да знаете, аз много повечето ми поредици ще бъдат на Майнкрафт, отколкото на друг геймплей. На моите поредици ще опитам да качвам на всяко нещо по много пъти. Да, и ти влиза в сервера. Да, ние сме само двамата, на мен и ми лаги. Някак си вече сме... Аз не мога да помръдна човек, аз не мога да мърдам. Що не можеш да мърдаш? На мен и ми лаги. Ако мръдна, пък ще завия като камък. Трябва някой да ме уби. Ето, трябва да почне пък и... Аз те виждам. Къде си? Видяхте, стой на място, идвам. Хора, да знаете, че може моите скинове да бъдат малко такива, защото ме пуска и с Алекс, макар че моят скин се е оригинал. Здравейте хора, се стих за едно име, не знаете, че се казвам Алтай Мехмет. Наричате я по-скоро Биво БГ. Наричайте го Биво Алтай. В Алекс Survivor World имам един карнозавър, и който има такива рогари светих Биво за Биво. И знаеш какво прави той? Един удар убива един трицерок. Браво. Да знаете, може някой от клиповите ми да пусна фейскам. Да знаете, моите някакви клипове може да са към 30 минути. Да, той е регистриран в Bandicam, пък аз не съм. И това не съм регистриран, просто съм помолил шефа на Bandicam да ми го отдрои. Как го е? Намерих му номера. Стигай, че Емо ми даде номерът му. Каза да не ти го дам. Дай ми го. Сигурен се. Емо помоли, не ми е давал никакъв номер. Той го направи. Ще го убия този Емил. Аз се регистрирам пък за кого. По-добре да се регистрираш. Да,
Че, ако се регистрирате в BardDK, можете да снимате 40 Неограничено време. Имате най-много към 1 час. Мой приятел, ютубър и той е братовчедът, той е всъщност, ти знаеш, че се познавам с Бамата? Познавам с Бамата. Да знаете, познавам се с Бамата. Да, знам, ама знаеш ли едно нещо за Бампа? Да, той е брат на Шарл Хекс. Да. Вече убит. Да, знам. Той е адски тъп. Човек много ми глаги. Що ме уби? Опа, сори. 2 кила. Прави ми лага, благодаря, че ме уби. 3 кила и съм на първо място. Човек, аз не мога да мръдна, никой не виждам. Къде сте ти, бе? Не знам. И аз просто се разхождам. Оправям ти лага. Нали казах да ти го оправям? Стига, той беше се отправил. Мене ме шотнаха. Какво стана? Мама ми да взема нова била албум. Окей. Има 5 пакета стикери. Как Да. повече от 5 къде? Тук имат блестящи. Браво. Ти ще Тук ми играеш ли? отворя няколко. Да, ще играя. Като свършим тази игра, може малко да я почакаш. Да. 5 кила. Ходен нуб съм. Този капитешън умира. Аз имам 5 кила и съм на първо. Аз не мога да ви открия, човек. Седи да спира с равни килови. И пак ти уби този. Да, мене много му убила той. Той те мина. Да, поне съм на второ място. Аз съм на трето. Да. Аз не мога да ви открия, а вие къде се откриете? Аз не се крия, просто бягам. Това не е стратегията на мен. Най-сетне убих този капитейшън. Браво, Алтай има 1 кил. Браво, браво. Ти ме уби. За кого ме уби? Абе! Че хипер си простичък, не ви се обиждай. Този капитейшън умря. Капитейшън го умря, той е много растен. Ама с нощи се срещу телефонта. Спасихте от смърт. Thank you. Стига! Аз съм на трето място с 3 кила, а капитейшън не с 10. Стига ме наистина килва ли бе? Бе! То Сашката за какво дойде? Да бе, Сашката е много гарен. Минаме. Аз съм на предпоследно. Човек, уби ме. Сор. Мислех, че си друг. Аз ти го върнах за... Да не ме... То с Сашка. Аз мислех, че си някой друг човек, сори. Искрените ми сорита. Убих. А ти кой зомбито ме уби? И надявам се да ви е харесал.